свят, в който карането на ски често се свързва с високи цени, ние сме на път да ви покажем скритите скъпоценни камъни, които предлагат тръпката от пистите, без да натоварвате бюджета си. Пригответе се за едно незабравимо пътешествие, докато разкриваме най-добрите бюджетни ски курорти в Европа. 1. Боровец, България. Нашата първа спирка, Боровец, България, предлага незабравимо ски изживяване на невероятно достъпна цена. С дневни ски карти, които са средно около 30 до 40 евро. Това е зимен рай, който няма да изпразни портфейла ви. И ако търсите още по-бюджетни варианти в България, не забравяйте за Банско и Пампорово, предлагащи примамливи цени и същото отлично качество на услугите. 2. Вогел, Словения. Следва Вогел, Словения, добре пазена тайна в сърцето на Юлийските Алпи. За около 30 до 40 евро на ден можете да си проправите път през девствени склонове и да се насладите на спиращи дъха гледки. 3. Мадесимо, Италия. За тези, които търсят италианско ски приключение, Мадесимо в Ломбардия е мястото за вас. С дневни ски карти, които са средно около 40 до 50 евро, това е идеалното място да изживеете Доломитите без огромни сметки за вашата почивка. 4. Ясна, Словакия. Ясна, Словакия, нашата следваща дестинация, предлага ски от световна класа в сърцето на Източна Европа. С приблизително 30 до 40 евро на ден. Тази зимна страна на чудесата осигурява достъпност без компромис с качеството. 5. Гранд Валира, Андора. Не на последно място. Гранд Валира в Андора предлага примамлива комбинация от каталунска култура и епично каране на ски. При средна цена от 45 до 50 евро за дневна ски карта, това бижу е истинска ски перла в Пиренеите. Така че, ако сте мечтали за едно незабравимо ски приключение, което няма да натовари бюджета ви, не търсете повече. Тези невероятни европейски курорти предлагат качество на много по-достъпни цени. Освободете авантюриста в себе си и изследвайте тези бюджетни ски убежища, където можете да изпитате вълнението от пистите без финансовата лавина. Вашето зимно приключение ви очаква. Опаковайте багажа си, вземете ските си и се отправете на достъпно ски пътешествие, което ще цените завинаги. Открийте радостта от бюджетното каране на ски днес.